Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на World of Warships. Днес ще гледате нещо като мини-компилация на това колко добър капитан съм в играта. За по-нататък, между другото, обмислям за направата на клан, така че всичко зависи от вас и в това какъв интерес проявявате. Разбира се, ако желаете да получите бонуси в играта, може да използвате линкът ми долу в описанието. А и още нещо, днес ще съм за последен път на живо този месец, така че не изпускайте лайфът, който ще бъде в Facebook страницата ми, която е най-горе в описанието. А сега е време да се превърна в пират и да започваме игра. Фродо, очаквам твоята невероятна реакция. Не, да видя първо. Нямам думи. Капитан Скръц. О, я виж тук 50 хиляди. Всеки ден ако влизаш ще получаваш кинти. Тук са пак 50, още 50. Тук вече има някакъв крейт, контейнер. Само да не е пълен с бежанци. Я гледай Титаника, брат. Гледай какъв е невероятен. Ще го управлявам напълно сам. Това е японски кораб. То ще потъне веднага. Рагнарок. Е, това изглежда добре. Брат. Е, не. Това ако не ги разбия... Ами, аз предлагам да започваме. Оу, майко мила, къде са останалите? Аха, напред, така, чудесно. Здравейте, колеги и колешки! Гледай са, как го прифарнах! Хайде, хайде! Брат, RNG-то не оцели. Леле, оцелих! Не го оцели. Оцелих. Така. Малко по-напред. Между другото, много обичам стратегически игри, това е нещо подобно. Този е дал пълен напред обаче. Така. Чакай. Ай, тук ще изстреляме. Гледаш ли сега как това потъва? Гледаш ли? Е, това са моите. Ха, не го оцели, брат. Добре, че това не ти е професия, че ни че българите шаха са умреди. Мале, много бавно презареждат тия оръжия, бе, човек. Леле! Нищо, сега ще го потопим. Аз почти спрях. Я дай ще включа назад, между другото. Това е много добро решение, мисля, че от моя страна. Той би трябвало централно да го изтумбя. Гледай са. Това са моите снаряди. Боцо! Този потъва. GG, потъна. Така. Вие ги водите 7 на 3. Ще е хубаво, ако мога да завия. Ей, там отзад има някакъв... Чакай малко, този не го предикнах. Доста бързо се движи. Е така би трябвало да го оцеля. Така, боц. Или го прехвърлих. Е, човек, видя ли? Леле, как се размина, видя ли? Абе, ама ти не трябва да правиш демидж, бе. Ти трябва да отидеш там по средата, бе. То виж, имаш A, B, C. Да. Имаме зони, които трябва да таковаме. Да завладяваме. Но тук като гледам, вие сте ги разбили те. Те има само двама техни. Да, останаха двама. Добре, че сте скерили. Между другото, то тук имам да го целя, защото ме дразни. Едине, само той остана. Аре, моля ти се. Брат! Оцели го. Така. Искам аз да го потопя. Замина. Капитан Шадла! Добре, ще се изкериха, бе. Какво стъковаш? Така, гледай. 42 хиляди. Брат, ето тук сега ги вкарам в шкафа си и отивам да си купувам нещо. Демидж 10 хиляди. Ядеме тим скоро. Мага получи някакъв гифт. Но ти си бил не слаб. Аз ти казах. Виж са, тим скоро е невероятен. Само че твоя не е. Виж са, мога да съм най-отгоре, мога да съм и най-отдолу. Отзад напред. Виж са, това ми беше първа игра. Следващата ще съм по-добре, повярвай ми. Да бе, добре. Така, пълен напред. Сега вземи отиди по средата на Б, оттам да ги таковаш. Ох, ама то на Б нямам никакво прикритие, човек. Мислех си да ходя на А, защото виж на А, реално АТО ми е това там. Е тука зад корабите. Мали, как замърсява околната среда.
Това според мен е евро едно стандарт. Така, кораб. На 19 км. То се движи бавно. Ама по тебе има един. По-добре то, където е по-близо. Чакай, не, то се движи бързо. Този тук е по-бавен. Я гледай, това са моите патрони. Май го целих. Брат, за малко. Моите ли са? Набих 2000 и нещо. Супер. Още 600. Ето тук е доста наблизо. Мале, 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 мале. Той е като заряда нова година, бе. Майко, бате, то му се стръжни живота. Гледай са, това е моето. Ооо, потопих го. Найс. А, и мене ме фърлят обаче. Те най-много отият към Б, гледай. Около 5-6 човек отият на Б. Да, знам. Чакай, чакай. Моля ти се, моля ти се, моля ти се, оцели го, оцели го, оцели го, оцели го. Брат. Зад него падна. Чакай малко, ще забавя. Този искам да го оцеля. Моля ти се, оцели го. Моля ти се, моля ти се, моля ти се, много добре се прицелих. Сигурен съм, че трябва да го оцеля. Брат, зад него! Не! Получи нещо, май. Пускам бомбандиране. Да, набили са ми демидж, между другото. Брат, ако тука мине самолета както трябва... Давай, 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 давай! Оцели ли ги? Мисля, че трябваше да им набия някакъв демидж. Набих ли им? Не мога бе, се подредили. Я гледай са, тука кепчърваме. Тука сме само аз и моя. И само аз. Ма теято са го кепчърнали вече. Не са, аааа, то аз го... Тръгвай към Б, тръгвай към Б. Как тръгваме към Б? Тия са много далеч, не мога да ги фана. Предлагам на тези да им влезем отзад. Той е мъртъв, като го гледам. Опа, 1000! Опа, още! 2000! Бум! Потопих го! Аз ти казах, че стане пират от мене. Я го виж мишленцето малко. О, вие и сито сте кепчърнали. И те са пак трима. Двама вече. Ето го едното мишленце. Другият е сито. Той е за вас. GG! Три поредни победи. Тук получих по-малко пари. И съм свършил най-малко работа. Това не е някак както да стане. Винаги. Това няма как да стане. А, тука са. Имаме една зона, трябва да я защитим. Аз отивам директно към Д-то, което е право пред нас. Трябва да се бием за Д и ако е възможно да завладеем и Б. Мале, чак къде е Б-то? О, вулкан, брат! Така, е този тук, приятел, искам да оправя. Този изглежда малък сладур. Движи се доста бързо, затова трябва по-напред. Изчезна изведнъж. Така, появи се. Ай, тука са да го... Давайте, давайте, дай, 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 това са моите! Бум! Пред него паднаха! Всъщност този е по-близо. О, ама един идва като тебе, виж. Един да, от ясно да, виждам е го, виждам тебе. Го, дебеля. Той буквално е твой брат близнак. Охо, как хубаво се наредиха. Давайте. О! Заминаха тез. А чакай, този оттекните. Дай, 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 дай. Гери са. 2000 и нещо му набих. Превземаме я. Изписа, че превземаме. И превземаме ято. Ой, то... Това го взехте, това го взехте. Колко му набих? Чакай, защо не му свали кръв? Той е некъв танк. Той е много танков. Мхм. Виждам. Че е дебел. Самолетчета. Добре, мисля, че му вкарахме малко. Добре, аз съм вече в зоната. Кепчърнахме, а. Бой! Е, са право в него, 4000! Пращам самолети. А, ви не можете да кепчърнете дито, защото е тука. Да, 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 знам. То ние ще го убием преди да такова. Между другото, аз гора. Сега ще види той кой гори. А, остана, бе. Този е буквално срещу мен.
4000. Приятел, аз мога да се поправям. И да хилвам. Айде, маняк, лягай! Потъна! И остана само един. Нямам идея къде е този един. Моя е доста бавен, но пък... да, като неговия няма убиване, човек. Натам се стреля, някъде натам е май. Аха! Здравей! О, нещо си кепчерата такова на Б. Малко стана. Чакай, аз може би го уцелих. Май го уцелих. Дай, падай, надолу! Брат, къде отидоха? Дали той ще умре първи или първо ще кепчера на те това? Видя ли къде паднаха, човек? А! Май го думнах. Фро, падай. Надолу, бързо. Ако не, те ще го стоварят. Така. Това не, нямам думи. Фро, видя ли къде падна? Слабак съм. А, тук впусна, бе. Замина. Кой излетя там? Ихехехе. 4 поредни победи, или как? Трябва да имам повече тим скор. Добре, повече от преди, но пак съм на последно място. Пак последен. Виж, моя кораб е най-дълъг от всички. Това значи, че е най-труден за игра. Набил съм 10 000 демидж. И съм получил 12 000. Ами хора, до тук ще приключваме с днешната игра. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!